имам Facebook профил. И аз съм част от голямото семейство на социалната мрежа. Не съм се присъединила към тази социална мрежа. Имам Фейсбук, за съжаление. Не съм голям привържен на тази социална мрежа, защото мисля, че в повечето част прекарвам там е загуба на време. Да, имам Фейсбук профил. Да, имам. Имам Фейсбук профил. Използвам Фейсбук от около 2008 година. Нямам точен спомен, но мисля, че влязох заради приятели, които вече си бяха направили. Реално бяха много малко, бяха около 5 човека. Имам около 1200 приятели, но реално си комуникирам с много малка част от тях. Но въпреки всичко, всеки един от тях ми е бил полезен по някакъв начин, щом съм ги добавила във Фейсбук. Да, случвало ми се да се запозная с някого. Всъщност, благодарение на едно такова запознанство, си намерих предишната работа. И не само един човек, много са и мога да кажа, че тези познанства са се превърнали в нещо като много хубаво приятелство. Използвам Фейсбук по много начини, главно за информация, но също така и извличам, примерно, от повечето си приятели музика, неща, които те четат, на мен също са ми интересни, но основно за информация, също така понякога и за работа, тъй като много от хората, които ми се налагало да работя с тях, не мога да ги открия на телефон, не мога да ги открия по почтата, но отговарят във Фейсбук. Времето прекарано във Фейсбук може да бъде и загуба, и плюс, зависи как се използва. За мен лично по-скоро е нещо положително, тъй като ползите са повече от негативите. Не мога да кажа със сигурност коя е точната дата, в която си направих акаунт, но мисля, че беше някъде около 2009 година. Не помня със сигурност как и кое ме накара да си направя профил, но най-вече любопитството е било това, което ме е водило. Приятелите, които са допуснала и които имат почти пълен достъп до моята информация във Фейсбук, мисля, че са около 300, но аз ясно разбирам, че тези 300 души не са мои реални приятели в истинския смисъл на думата. Да, в интерес на истината, случва ми се да се запозная с някой, с който не се познавам в реалния свят, и смея да твърдя, че в момента имаме едни добри приятелски отношения с това момче. Той е мой колега. Фейсбук най-често използвам за комуникация с хора, с които не мога да се виждам често, или поне не толкова често, колкото ми се иска. Най-полезната функция на Фейсбук лично за мен са възможността да се направи група и информация, която един от потребителите в нея дава, да достигне бързо и лесно до всички останали. Лично аз прекарвам може би повече време, отколкото ми е полезно, но смятам, че все пак позитивите надделяват над негативите.
Точно мога да говоря истинската причина, поради която съм влязъл съм си направил профил в Facebook, но 2010 мисля, че имам около 700 приятели, но от тях може би една десета не комуникирам и просто ми седи като статистика в профила. Случва ми сега да се запозная, но всичко е спирал просто до въпрос разговор в мрежата. Никога не съм се срещал на живо с тези хора. Използвам Facebook за чисто комуникационни цели. Ако трябва да организирам нещо с повече приятели, да направя някаква по-голяма група, това става по-бързо, отколкото може би по телефона или чрез SMS. Може би това е единственото полезно нещо на Facebook. Времето ми там е загуба, понеже мога да използвам времето си, да излизам да говоря с приятели на живо, да ги срещам, вместо да седя пред един екран и да се облъчвам. Все още не смятам за необходимо, че да съм се присъединила. Не съм фен на начина, по който се изопачава ползването на Фейсбук в България. Смятам, че социалните мрежи биха имали друго предназначение, а не клюки и всякакви такива неща, за които се използва Фейсбук тук. Не мога да кажа, че се чувствам изолирана. Приятелите ми са достатъчно добри, за да ме осведомяват за всичко, което се случва във Фейсбук. И винаги разбирам всичко на време. Не смятам, че не се чувствам изолирана. Какво губя? Все още не знам. Може би някой ден, когато имам профил, бих могла да направя сравнение. В момента смятам, че имам доста повече време за себе си. Определено не прекарвам чак толкова много време пред компютъра, колкото останалите. Имам време за себе си, за близките, за приятелите си. Моите приятели не са чак толкова пристрастени, ако мога да се изразя така. По-скоро им харесва цялата комуникация, харесва им самата социална мрежа, харесва им всичко, което се случва там, харесва им да публикуват, да споделят. Нямам контакт с някой, който е чак толкова пристрастен към Фейсбук. И използвам моя Facebook профил от около 4 години. Мисля, че някъде около 2009 година някъде го направих, но не съм чак толкова пристрастен към него. Имам може би около 600 приятели в Facebook, но в действителност реалната цифра е може би не повече от 6-7 най-близки и верни приятели. Случва ми се да се запозная с някого в социалната мрежа, но никога не съм провеждал някакъв разговор на живо с него или нещо като среща. Нямало такива работи. Главно използвам социалната мрежа за информация относно моя курс и неща свързани с дипломни работи, с крайни срокове и така нататък. По-скоро времето ми прекарвам във Facebook не е загуба, тъй като единственото нещо, което правя е да изличам полза от него, като търся информацията, която ми е нужна и оттам нататък просто изключвам сайта.
dum.